Привет, колеги! В днешното видео ще ви демонстрираме как да настроите дозата на захарта, която пуска занос и спацио в нормално състояние, т.е. на точка 3. Първо натискаме бутона отвътре, който е за програмиране. Така. Когато го натиснем веднъж, излиза Cell Complete. При натискане втори път излиза вече вътрешното меню за програмиране. Като от тук вече имаме 4 места, от които управляваме цялото меню. Плюс и минус за придвижване напред и назад, съответно в настройки. Горе шоколад е за потвърждение да. Горе шоколад екстра е за редакция на стойности. Късо кафе е за връщане назад. Така, връщаме се горе. Трябва да избереме за редакция на стойности на захар. Даваме напред и съответно избираме бутона, който е дози полувери. От тук може да променим всички дози на разтворими напитки и на захар. В случая не се налага захар. И както се разбрахме, избираме с бутона горещ шоколад и виждаме на доза Z1, което отговаря на захар, нормална захар, т.е. до трета точка, имаме стойност 35. Това нещо в момента се равнява на около 8,4 грама. Именно заради това тази машина пълни с един пръст от дъното с захар. Нормалната по спецификация на спацио трябва да бъде 17 точки, което се равнява на 4,2 грама. Избираме бутон редакция и цифрите започват да мигат. Съответно избираме 17, както се разбрахме, и потвърждаваме с бутон горещ шоколад, което се равнява на да. Стойността в момента не е оправена. От тук може да си изключите машината и да включите, вече трябва да е запаметена настройката. Това е за днес.